песен. Айде, измисли нещо. Ай, дай тон за песен, бе, Гъс. Той е най-повече от мен се прави на луката. Да, за кораба. Казах тихо. Пътувала мадама в някакъв параход отпред. Била хубава като слама отзад и пишна като лед отпред. Смислено пеше така. Голям смисъл има твоя текст. Какво беше по той кораба потъна, после тя при капитана уби. Кога зашумят буките. Шумите, после са буките. Кога зашумят шумите. С някакви музикален инвалид. Всички песни един тон. Ми не помня как се пеше, бе. Къде знаеш толкова, кажи. Айде, бе, Ненко. Страшни уроци с композия. Айде, после ще ти платят на тура. Какво ще станеш някой музикален? Някой певец. И ще ни забравиш. Ще ни забравиш и всякъде. Няма, бе. Кога зашумят буките, Шумите. Първо са шуми. Чакай, сетих се за една, де пила гроздето, някакво беше. На Вардаро. Какво беше, бе? Пила... Не. Как беше, бе? Айде, бе, Ненко, бе, помогни ми, бе! Поплай се, бе. Море е соко. Море фолко пие, вода на Вардаро. Мълчи си да вие. Това беше по-добро. Ти бял луна се вълнува, бете очми, а радецки гордо плува. Да се повтаряш. Ще ми го преславя. Смени го. Ах, тези домати, кой и мама разхвати. Дома човек да не смениш. Изкривих се тук вече. Айде, бе, дай тон за песен, бе. Бе, пей си, бе. Ти си имаш тон за всички песни. Не се има някой текст. Сетима някой текст. Интересно. Байле, дай тон за песен, бе. Пеете ли си? Вече да. Такихме. Къде е Драшко, бе? Аз Ми старте отидох да съм. ставате за туалетна. Май. Ма се джипа ли? Да. С нивата ми. Аз нивата ли отидох? Ма не знам. С нивата джип от лук. Байле, не ще я да тон за песен. Той си му те чул как видиш от банка. Той за това дъша. Да ви какво става. Да те не колим. Море фолко пие, водка на Вардаро. Ай, дай тон за песен, бе. Тук трябваше има едно пип, пип. Ненко, пивит. Майка ти. Ай, дай тон за песен, бе, не стига, че ти спилих стената тук ми. Тя е моята да ти кажа. Ако е моята да си я ограда с ленти. Да не влизаш. Айде, бе. Ай, моля ти се само една, бе. Пей си, бе. Има с мен. може. Как да не можеш ти пееш тази песен за мадама? Ще го сложим прелюдия към сватбата. Стъпление. Да. Да имаше този И човек. сега, преди да гледате сватбата, ще видите. Не, покажи. Ремонта в къщата 2000. Покажи на ни, е този човек ще си имаше това. Ето.
Не е пил, просто... Детето ти. Айде, дай тон за песен, бе. Няма. Имаше една за гората нещо там. И детската, не в училището го пее. Вчера в детската градина. А, вчера в детската градина толкова и двама, трима, о, е. Две дечица вече се ушки светят като кружки. Та-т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 а. Тя поне знаеш по-голяма част от текста. Знам ми. Какво имаше там? Дядо Мраз паднал в комина и се запалил. Не, колко си плод. Светлина. Значи една песен. Тишина, тишина, искаме тишина. Не сте ли гледали на Слави на сериала? Те някакви цигани не масират много жестоко и она отива и тишина! И ние само с погледаха и тишина, тишина. Къде е батко? Къде е батко, да? Кой открадна Мона Лизата? Ние поче отпеем. Те, он ги питаше, кой открадна Дженифър Лопес и нещо от сорта.